Понякога клиентът звъни с готово решение. Искам точно това съоръжение. Само че за неговия обект има и по-подходящо такова. Тук влизаме ние. Даваме правилната насока и предлагаме вярното решение. А понякога това означава комбинация от машини. Пример е Бургас. Нова обществена сграда, доставихме подемна платформа и хаспел. Платформата е едноколонна с височина от 43 метра и работен модул широк 4 метра и 20 см. Идеален за монтаж на изолация. Хаспелът е на електрорелза PM23 с работен кош с размери 4 метра на 1,34 и товароносимост от тон и половина. Качва всичко – гипсокартон, профили, стъклопакети и дограма. Комбинацията даде резултат. Работата на обекта завърши в по-кратък срок от предвидения. Винаги намираме правилното решение за твоя обект. Платформи БГ, за да ви е лесно.